Младенски, честит рожден ден! Да си жив и здрав, много щастлив и винаги усмихнат. А хората, които обичаш, да са винаги около теб. Не се предавай пред трудностите на живота и винаги намирай решение на всеки проблем. Пожелавам ти успех във всяко начинание, с което се захванеш. Весел празник! Честит рожден ден, младене, първо. Второ, искам да кажа, че Вирджиния специално ми е позволила да неограничено да си приказвам каквото си искам. Между другото, правих клипа на 8 март и затова използвам възможността да поздравя с празника и нея. А и не само за това, защото съм си мислил за ти ставаш на 40 години, как от едно момченце, което ходеше да се шамари по дискотеките, стана такъв мъж, който си гледа семейството, жената най-вече, детето, грижи се за брат си, за майка си, и смятам, че всъщност точно изборът ти на жена беше основното, което да направи такъв какъвто си, а ти си супер. Честит рожден ден! И това, което беше миналата година, очаквах да бъде традиция, а ти не ме покани на 16 януари на тая готина вила. Така че следващия път гледай да не се разправяме. Здравей, младенски! Честит рожден ден! Пожелавам ти най-вече да си много жив и здрав. Винаги да си така усмихнат и позитивен в живота, да постигаш своите мечти, които не си постигнал все още с лекота. Много щастие и късмет и на здраве и весел празник! Здравей, честит рожден ден, бъди жив и здрав! Хайде, момче, си жив и здрав, честит рожден ден, много успехи! Целуваме ви! Весел празник! Честито, айде! Честит рожден ден, младене, честит юбилей! Пожелавам ти следващите 40 години да имаш достатъчно здраве, време, да се наслаждаваш на семейството си и на всички успехи, които си постигнал до сега. Честит рожден ден, душа! Добре дошъл в клуба на 40+, млади и красиви. Честит рожден ден, младенски! Си жив и здрав, си така обичан, щастлив, весел, упорит. И ти пожелаваме само успехи, хубави мигове и млади скоро да се видим. Ще ни домъчня? Да. Айди, целувки! И поздрави от цялото семейство и от челята. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Младен. Happy birthday to you. Бъди здрав. Бъди щастлив. Семейството ти да те обича. Целувки. Hola, habla, ven para los amigos y perrito para las amigas. Que pasen un feliz cumpleaños, te queremos mucho. Desde Argentina va este saludito y que la pases bonito. Y nos vemos allí para tomarnos un vinito. Y un buen asadito. Besos. Честит рожден ден. Честит рожден ден, честит юбилей, 40 години. Макар че 40 години не е само едно число, е просто, но показва колко си можеш и колко си мъдър, за да постигаш това, което си намислиш и пожелаеш. Пожелаваме ти да си жив и здрав. Жив и здрав. Най-вече здрав, да, за да можеш да се радваш на семейството си, на Джинка, и на Анджи, на тези прекрасни жени, които имаш до себе си. Нека цари хармония и разбирателство и спокойствие във вашия дом. От професионална гледна точка ти пожелаваме с лекота да ръководиш ресторанта. И Като шефа по телефона само, без да ходиш на място. Да те слушат, както казват тея всяка сутрин на тати, и колегите да те слушат. Ще се радваме да дойдат на работа поне. Да, поне да дойдат на работа. Ще се радваме да отпразнуваме този юбилей. Дали вие ще ни дойдете на гости, или ние ще ви дойдем на гости, но се надявам тази година да се видим и да го отпразнуваме подобаващо. Да, ще дойдат. Спокойно. И пак отново честит рожден ден и до скоро. Целувки! Чао, чао! Чао, чао! ¡Felicidades!
Miguel, me mandas gallina. Muchas felicidades, Mike. Espero que estos 40, esta nueva etapa, esté llena de nuevos proyectos Y de las gallinas. y que vaya muy bien estos 40. Adiós. Muchas felicidades, campeón. Muchas felicidades. Feliz cumpleaños, Фelicidades, señores. 40 младен. años. Feliz 40! Ники, честит рожден ден! Ние сме в намален състав. Аз, Бояна и Мечока Андрей. Пожелаваме ти да си здрав и да имаш повече време за себе си, да се грижиш за себе си, както го правиш за всички около теб. И какво друго? Скоро да се видим. Нали? Искаш ли да кажеш нещо, Бояна? Happy to you, Мики? Да. Кажи му. Дай заедно. Happy to You, lieber Miki, happy zum Geburtstag, viel Glück. Честит рожден ден, младене! Пожелаваме ти да си най-вече много здрав. А си много здрав! Да си много здрав. Бъди все така упорит и успешен в нещата, които вършиш. Бъди много щастлив, обичан. Бъди винаги заобиколен, разбиран и подкрепен от семейството и от близките ти хора. Пожелаваме ти весел празник, много те обичаме и те целуваме и поздрави от България! На здраве! Честит юбилей и добре дошъл в клуба, приятелю. Желая ти от все сърце много здраве, щастие, весели положителни емоции за теб и семейството ти и приятелите, както и много успехи в работа. Много често ви споменаваме с Жени, въпреки че толкова далече, така че ще се радваме да се видим скоро и да ви запознаем с най-малкия член от нашето семейство. Весел празник и до скоро! Чао! Честит рожден ден, младене! Joyeux anniversaire! Пожелаваме ти много здраве, щастие, късмет, Подаръци! Да сбъдваш всичките си мечти с много лекота, любов и страст. Елизабет, искаш ли да добавиш нещо? Много чакаме с нетърпение да се видим, защото не сме се виждали отдавна. Може би тук в София, или пък в Барселона, или пък на някое друго красиво място по света. Пожелаваме ти един прекрасен рожден ден с любимите ти хора. Чао и до скоро! И до скоро! Целувки! Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. ¡Sí! Apaga la luz, apaga la luz. Честит рожден ден и от нас, младене! Желаем ти много здраве, щастие и весело изкарване на рождения ден!